Здравейте, аз съм Снипсъка. Аз съм... това съм аз, Прок 17 и днеска ще ви покажем Escape Craft. Please enjoy, you stay, Herobrine. Welcome to my lair, you nasty little strip meaning... Кой е първи? Аз, окей. Не мога вля. Отгоре има бутон. Натискам го. Да, чакай, че... Давай. И така. Ти го прочети там. Не първи виж кой има. Да. Диаманти. Аз ще ги взема. Дай може диаманти. Диаманти. Виж. Чакай това го остави да се пече. Едното е готово. Ай, прочети кой пише на табелата. Малко чук се чу. Тихо. Не, те могат да четат. Трябва да поставим бутона така. Да, и сега ще направим бутон. Готово. И да продължаваме. Виж какво има тук. Тук трябва да минем. Ще го обработя. Да. Дръпи се. Това ли беше? Да, слушаме. Тук има... Тук има лут и айрон. Дай нещо на мен. Ти чети. Така, ще направя един крафтинг тейбъл. Ще ни трябва кофа. Ще ни трябва 100%. Що има лава и вода? Дръпни се. DE на fire. Правилата се не може да чупим и да читаме. Затова не да си чупи крафтинг тейбъл. Дръпни се. Ще сложа колко се може по-напред. И тук има флинт и 4 и 6 стика. Дай на мен флинта. Имам флинт. То чест има още 3 айрон. Всичко взимаш? Да. И така, тук слез първи, че после да мога тук слем да взема водата аз. Кажи кога стигнеш долу? Аз чакам цял ден. Да. Слизам. Намерих 2 диаманта и 6 пера. Чак малко, да ги взима. Взех. Тук nice trick work for me. It only works going down. Какво? Саванах. Ама ще трябва... Тук май да направим една... Не. Саванах. Тук ще трябва да телепортна обаче. И така... Ей така... Опа, малко надолу тръгна. Обясни какво правиш? Чакай, че трябва да падам. Ще слезна. Значи сега взимам водата и докато се качвам, взимаме и пак слагам малко по-нагоре и така. Чакайте само да се прави брик. Да не се вижда после, ето че там много тъмно става. И сега идвам. Така. Стигнах. Готово! Айде. Не спира водата. Как да не я спирам ти? Аз си казах, че после трябва да телепорта да не се качваш.
Аз се качвам. Телепортът тук е позволен. Не знам дали ви казах. Май да, май не, май да, май не, ма да. Дама, на то, извратно го. А, не бе! Без телепортен. И така, айде. О, какво пише? О, Here, we're going great. No white here in this. и какво сега? И какво сега? Той има някакво бутонче. Да го натисна ли? Аз го наснах. Нещо стана ли някъде? Не. А, да. Какво? А, не. Какво стана? Нищо. Някъде другаде бутон. Май трябва да ги натиснем едновременно долу и горе. Ма то долу бутон има ли? Да. Къде? Тук нищо става. Отиди горе. На 3-2 ще го тисна. Стигна. 3, 2, 1. Какво стана? Не знам. Ма то бутон. Я го насни, оня. Я на 3, 2, 1 да го насни. 3, 2, 1. Я сам го натискай. А, Виж. врата. Мама, като нямаме бутон. Нищо, влязах. Как? Ми отстрани имаше бутон. Да натисна дръпне. Ко? Ръчка. Какво? Я дръпни. Добре, да отворим. Чакай, имам. Усе отворена ръчка. Храна имаш ли? Не. И аз. Имам една идея, нещо. Ето, успях. Тук има един чест. 2 диаманта, 6 стик, 3 флинт и 1 стринг. Къде си? Тук горе на картината на другия бутон. Ето, влез. Тоест картината е мърчей. И сега тук като имаме... Я виж инвентара да покажеш на хората какво имаме. То тук не мога. Да. Не сме сложили плагина. Чай, влях. Някъде. Как влезна? И така успяхме да го направим. 1, 2, тук. Тук има още 5 диаманта и 4 флинт. Взеги. 2 numbers. 29. 8. Не си дръпнал нищо, не? Не. Май сети как. Не. Май, не знам как. Ела тук да е, къде ходиш? Ей сега. Сетих се. Тук като дръпнах 2009, някъде ми падна и аз видях едно дърво обработено и ще направя бутонче. Айде. Note, don't leave password quest in. Тук има флинтът стил, запалка. Тая? Чук малко.
Чак малко. Виж, виж. Виж кое има долу. Да. Вода. И май трябва... Така да... Какво трябва да правим тук? Да го запалиш точно да пани във водата. Аре, пали го. Аз при тънстил може да се пали... Това. Може... Хубаво, че го цели. Ето къде си, да. Не знам. Оцелих ли го? Да. Ей, Опа! о-о. Да скачам. И хайде да продължаваме. Вижте, има 4 диаманти и едно стинг. Тоест връб. Така. И какво трябваше да правим тук? О. Оу. Две редстоун. Трябва да свържим някаква система тук. Това система... Това... Го чупи и го откри. Нищо не си чупи да го откриеш, това, не? Не. Това как го откри? Това преди има такова... О, много съм тъп. Намерих едното, къде трябва да го свържим. Аз и сега идвам. Телефон ми звъни. Къде трябва да го свържим? Тук съм. Тук намерих още 5 диаманта. И... пера. 7. Редстоун? Не, за котията е рестон. И тетка май разбрах как. Къде? И що няма да ти стигне? Не знам. Ми пробвай. То май няма да дойде. Често. Това се отвори. Вратата тук. Ти ли отвори? Да. Бът. Добър съм. Малко са. Тук внимавай, че има много тинти. О. Човек, тук ме е страх мене. Карай. Не! Стъпа. Що направо? Умрях. Аз не. Чакай, че виж къде имам. Там падна едно ресо. На моето. Загубих няколко диаманта. Аз си как да ми ги дадеш? Ала. Виж откъде е трябвало. То така път са ни направи. Ами. Ела, о. Ти къде си? Аз разбрах на къде. Телепорти са. Аз те видях. Я виж кой има? Тук пера. Диаманта. Дай ми диамантите. Има бъл спаунер. Ти до сега на креатив ли беше, бе? Да намеря къде трябва да ходим. Мага. Чакай, тук има... Аз имам една това. Работна маса, ела. Имаш ли айтеми за да си направиш меч? Не. Аз направих един. Дай на мен. Не мога! Затвори вратата, бързо! Затвори, не я отваря!
Дай ми айтемите. Чакай. Ето. Ей, така ми ги поставиш. Ма всички. Диамантите. Чакай. Ара дай ги, има меч. Нима. Дей ги мята така. Ти вече не. Ще направим меч. Да, с какво? Диаманти. Чакай, нещо ще направя. Аз направих. Ако. Аре, отиди от другата страна. Оттам и отвори и така ще ги чакаме, ще ги видим. Обаче така само не се удари. 3, 2, 1. О, още не са излезнали. О, взех си кофта. Кофата, мадафака! Мадафака. Връщай се, умирам. Умирах. Сега как ще се върнем? Спомняш ли с къде беше? Гейм мод 1 и... Да, изменете чувстваме, обаче тук просто... Не може да напишем и баг. Ето. Отиди ли? Да. И как дойде, бе? Намерих. Абе, ти... Мини на гейм мод. Затвори. Ето. Ето. Дай ми ти. И set home. Мина. О, да. В топа няма пуги за set home. Майкъл се гръмна човек. Трябваше да пусна другия сервер. Така. Ти ли ме ударя? Не, той. Абе не, човек, чакай, че нямам същества. Абе, аз ще го затворя. Абе, аз ще го затворя. Чакай, че съм бил на гейм мод 1. Чакай, ще направя една кирка аз. Да чупим с полнера. На мен ми взимаха сърцата. И това за дет ми взимаха сърцата са. Чак малко, да ми се заредиш сърцата. Виж, аре, ще бия с кирка. Чакай ми се заредя сърцата. Сериозно? Ай, давай. Чакай са. Ти учи за спаунера. Чуй ли? Да. Добре, аре, поне помощ! Бия ги! Къде паднах, бе? Не минах на гейм мод 1, да знаеш. Искам да кажа за това. Добре ли? Няма гейм мод. 0, здесь среща съм. О, той има и 2 спаунера. Успях да... О, е! Как го е? Бой, отиди да го откриеш това, после. Кое? Той виж колко близко било, бе. Добре, бе, поне да беше ме чака да взема айтемите си. Сега пак трябва да ми ги даваш. Аре, махай се, бе. Чакай. Не де отваря вратата, само дори се отвори, за да че взема меча. Сега за кой мина на креатив? Да че взема меча. Стига, то това вече се чист чуит. Бискош направя друго, е. Аз ще отида да ти го взема, може би. Аре, кой ще каже да ми дадеш меча? Абе, ти стига, бе, човек, ти си просто сериозно си говоря. Махни гейм мода. Ой, забрави го, е. Добре, разсвай врата. Има гледа. Аре. Аре, бе, педе. Аре, бе, педе. Чупих един спомня. Чупиха мене.
О, стой там къде си, чули? Вы някакъв скелет с диамантен меч. Той е взел от твоя, може би. Нямаме го меча. Чупих другия спълнер. И сега ги бия с диамантената кирка, човек. Умрах са, човек. Човек. Жив ли се, човек? Ай, човек, къде си, човек? Ето той, човек. Ти ли си остава вратата отворена? Не. Един меч му е глупаци. Взех диамантен меч. Дай ми я. Рана, не го взех. Дай ми диамантения. Аха, Дай си сигурно. направя тогава. Няма ми ги ми ти, там са. Айде, стига. Сам да излетиш, чулен, аз затова само ми. Убих го. Аре, мини на гейм от 0. Чакай. Абе, човек, стига, бе. Че не си я махнал ярен вратата, маняка. Аз събрах всичко с полко. Вече няма да ни трябват мечове, май. Аре, бе. Не повече това, бе. Дайте ми гейм. Всички са тук даже, без един ярен меч. Прилепче. Не тук. Я виж кой има в чест. Аре, дай диаманта, бе, човек. Поръчки и един диамант. Знам, дай диаманта. Ай бе, стой се. Нищо не виждам. Бе, къде? Чакай, че ще... Ти как виждаш? Увеличи си бръгнес. Или както се произнася. Това врата някой има ли? Да, Добре, аре, знаеш как се увеличава това нещо? аз виждам. Добре, ела да ми прочетеш тогава, копиш тогава. Къде? Тук горе. Нали виждаш? То спри ме леп. Аре, бе, сега прилепът пред. Някакво изнервено. Аре. Сега какво ще правим? Накъде? Нищо не мога да бъде. Ното нула. Въглища имаш ли? Някъде имаше едно... Чакай. Даде Даде материали за лопата. Ей тук има пръст. Къде? Ей тук. Телепортни са. Значи трябва да го щупим, защото ти е дал точно материали за лопата. Крафтинг тейбъл. Долу ли има? Не, крафтинг тейбъл има там. Кажи като си готов. Готов ли си? Да. Окей. Пай надолу. Опа, чакай, не трябва да се замай. Чакай, чакай, за малко така стой. Опа. Виж къде стигнеш. Добре. Лава! Прави тази лава тук. Чакай, аз сложа вода надолу. Лава! Готово, аз се махна с вода. Congratulations on finishing Escape Craft 1. Къде си? О, да! Това бяхме Fox 17.
И Чакай. Сека, ние бяхме в Funny Чакай, Game. чакай малко. Минахме гейм от 1. Айде. Много кратко е. Очаквайте ни с Escapecraft 2. Ние бяхме в Funny Game, БГ. Аз бях в Клок 17 и обичам месирки. Чао.